гозби на отделните села. Затова част от регламента беше, че никой без носия не може да се включи в празника. Малко в страни останаха костюмите на община Тунджа. Това е една красота, която до сега не сме показвали или не в този вид, в който днес се опитваме да направим. Още повече, че в всяко населено място имат такива багри, които са трудно за описване. Затова трябва да се видят. За децата имаше специално приготвени детски фолклорни игри. Около 40 фолклорни игри от нашите баби и дядовци вече са заиграни от децата, ще бъдат описани и издадени в сборник. Всяко от селата беше подготвило трапеза с традиционни гозби, някои от тях дори ги приготвиха на място и с гордост обясняваха какво представят. Месо по-селски с 3 вида меса, които животни ние си отглеждаме сами в къщи. Има пилешко месо, свинско месо, телешко месо. Зеленчуците също са от нашата градина. Това са чушки, моркови, гъби от полето, грах, зелен боб, наденичка, която сме си я приготвили домашно, лук и подправки. Коя е тайната на хубавата победенска катма? Брашното правиш на кашичка, сол, яйца, а може да сложиш и 2-3 лъжички кисело мляко. Става по-вкусно. И печеш, мажеш сача. Трапезите бяха коя от коя по-богати, но най-ценното беше, че всичко е собствено производство и домашно приготвено. Безмер представя традиционно ястие, пълнено печено агне. Представя също домашно овче кисело мляко, домашно овче сирене, краставици, домати, чесън от собствените градини. Някои от участниците се включиха в празника с сувенири. Село Козарево беше подготвило цял щанд с изящни терлички и кошници с цветя от хартия. А това от хартия ли се изработва? Да, от хартия. Също така се използват и различни лакове, бои и така. Получава се една голяма красота.